Първата българска банкнота е отпечатана на 1 август 1885 година в Санкт-Петербургската парична печатница. Тя е пусната в обращение под номер 000001, а номиналът ѝ е 20 лева. Едновременно с нея е отпечатана и банкнота с номинал 50 лева. По цветове и размери, първите банкноти изобщо не приличат на познатите в последните години български хартиени левове. 20-левката е с размери 150 на 97 мм, а в горния ляв ъгъл е отпечатан държавният герб. Има щампован и воден знак на БНБ. Това е и първата златна емисия на България. Парите от нея имат покритие в злато, което, както пише и на лицевата страна на първата ни 20-левка, може веднага да бъде изплатено на предявителя от Българската народна банка в замяна на банкнотата. Банкнотите от 20 и 50 лева влизат в обращение месец след отпечатването им на 1 септември, по силата на закона от началото на 1885 година. С него БНБ става държавно кредитно учреждение, което получава правото да издава банкноти. Първата емисия е приета не твърде одобрително от хората, а и сравнително малка като стойност – само 213 000 лева. Причина за това е както недоверието в новите хартиени пари, така и златното покритие на банкнотите, което създава противовес между тях и масово използваните сребърни монети. До времето на появата на първите книжни пари у нас са минали едва няколко години от освобождението, а съединението на княжество България с източна Румелия тъкмо предстои. Нищо странно няма във факта, че в българската парична политика липсва порядък. Тя предстои тепърва да се оформя като такава. Времето е белязано от многостранно влияние, както външно, така и вътреполитическо и икономическо. Младата тогава българска държава търси национално и териториално обединение. За да се интегрира икономически, а и за да гарантира независимостта си, държавата се нуждае спешно от свои собствени пари. Най-напред са изсечени първите монети, стотинки, в Бирмингъм, Англия. Следват и първите левове по 1 и 2, но на сребърни монети, сечени в Русия. Свикнали с монетите, българите по онова време приемат книжните пари с нескрито недоверие. Нищо, че са можели да бъдат обменяеми в злато, а по-късно и в сребро. Това правило важи и за първата българска столевка, отпечатана 2 години след банкнотите от 20 и 50 лева. Обращението на първите български банкноти трае едва до 1907 година. След което са иззети и ликвидирани до 1914 година. А иначе историята на съвременния български лев започва малко след освобождението, когато е официално приет като българска парична единица, на 4 юни 1880 година, с закона за правото на рязане на монети в княжество България. Година по-късно са отсечени и първите български монети. А историята на първите отпечатани, не в чужбина, а в България банкноти е също интересна. Те са с образа на цар Борис III и Христо Ботев, но за тях ще ви разкажем по-нататък.